всички аплодисменти за всички на хорото! Скъпи гости, добре сте дошли на нашето сватбено тържество. Искам да благодаря първо на Всемогъщия Бог за всичко, което ни дава. Да благодаря на Бог, че ме е създал дете на родители, където ме възпитаха и ме отгледаха по този начин. Да благодаря на Бог, че имам такъв баща, който до мен седи плътно, дето нямам думи с какво да го опиша. Да благодаря на Бог, благодарение на моята култура, че имам всичките вас като приятели. Тук имам приятели, общинска администрация, 90% няма да споменавам, защото аз съм част вече от тяхното семейство. Благодаря на кмета и на цялата общинска администрация. Благодаря на всички кмети, на всички приятели, които са дошли от града, от квартала и най-вече моите приятели, повече от приятели, където го имам за братя, където работим с тях от над 15 години, като фаниш от Пазарджик, от Ракитово, от Злокучене има тук гости, от Говедари имам гости, от Септември имам гости. Благодаря на всички, които ме уважихте за пореден път. Да благодарим на всички от сърце и най-вече на Бог, на всичко, което ни дава. Сега се забавлявайте на най-добрата, която е тук в поп-фолка, и да благодаря също на Роман Събев, който му се доверих, за да може да води сватбата по такъв уникален начин. Благодаря ти, братле, от все сърце. Благодаря на Сашка, най-добрата менеджерка. Благодаря на оркестър Азис Груп, най-добрите. Също на Галена и на човека Георги Бурето, който разплаква хората от облаците също. Как ги разплакваш? За Саша Сандра няма да казвам нищо, защото тя ми е повече от сестра. Нейното всяко обаждане ми пише брат ми. Благодаря ти, Саши, от сърце. Целувам те. Сега моля всички да се седнат по местата, да няма снимки, за да може и от последната маса да гледат и Галена, и Сашка, и оркестъра. Сервира се вечерата в момента, нека я ще пиете, ще продължи купона до сутринта, ще наваксваме за единия час, който изгубихме от тока. Скъпи младоженци, пред вас е вашата сватбена торта.